Едно нещо не ми харесва, само че прекалено е насочена и се подчертава, че е срещу цигански етнос, което не е редно. Нали, под същите недъзи страдат и други етноси, включително и някои представители на нашата българска народност. И по тази причина в нашата програма ние сме озаглавили графата «Отношение към етности». Ние имаме много ясно изразена позиция, още преди да чуем тезата на господин Каракачанов по всички тези въпроси. Върнете се назад в годините, вижте какво сме записали в партийната програма, но все пак ще ми се, за да вземем общо и полезно за всички решения, това да бъде коментирано и да излезем с общо становище на парламентарната група. Когато говорим за да ограничим български граждани да имат повече от 2-3 деца. Това не е ли форма отново на принуда? Дори говорим за преднамерена намеса на държавата. Когато говорим за така наречените детски надбавки, социални помощи, някаква комисия щяла да определя, видите ли, кой да получава, кой да не получава. Задавам отново въпроса. България няма ли деца от неромски произход, които не посещават училища? Законово е установено, че всеки родител, който има деца, получава детски надбавки. Законът трябва да бъде спазван и има определени принципи в тази държава.